Така, понеже всеки ден ми задавате въпроса как да започна, как да стартирам в Елър, какво трябва да направя, искам да отговоря с видео да ви разкажа малко по-подробно какво точно се прави преди всичко останало. И това е да попълните ето тази бланка. Това е молба за сътрудничество, която всеки един от нас попълва и всеки има равен старт, еднакви условия, независимо в коя държава се намирате, дали сте в България или някъде в чужбина. Всеки човек, който иска да бъде партньор с Елър, попълва ето тази бланка, така че нека да ви я обясня, нека да ви я покажа. Това е бланката, това е молбата за сътрудничество. Преди да я обясня, обаче искам да уточня, че това не е трудов договор и не ви ангажира, не ви задължава по никакъв начин. Просто вие в писмен вид давате съгласие на Елър да обработи вашите лични данни с цел да ви регистрира персонален код, с който вие може да се възползвате от всички привилегии, които ви дава този код, да ползвате продукти с отстъпка, да имате пълните права, да имате информацията, която е в сайта на компанията и всичко останало, което ви дава този код. Като започвам с това, че тук в полето горе в ляво вие попълвате вашите данни. Като това, разбира се, е еднократно действие. Това се случва само веднъж. След което по-надолу са данните на вашия спонсор, човека, който ви е препоръчал в компанията, и тук вече си избирате бизнес пакета, като трябва да отбележите дали ще бъде Easy Start или ще бъде Business Start, като това зависи изцяло дали ви искате да бъдете просто клиенти или и да ползвате продуктите с отстъпка, или искате да работите и да развивате бизнес, да печелите пари. Ако изберете първата опция да бъдете потребители на продуктите с отстъпка, избирате си продукти от цялото портфолио на Елър на минимална стойност 149 лева и започвате. Оттам имате достъп до онлайн магазина, може да си поръчате по телефона или по имейла, както на вас ви е удобно. Ако обаче искате да работите и да развивате бизнес, трябва да си изберете един от тези стартови пакети, като първият от тях е метаболитната програма MetaPro. Това е 3-месечен комплект. Тук има продукти за 3 месеца, има алоe вера, минерали, микроелементи, коластра за имунитета, пробиотици, както и гъбата реши. Това е 3-месечна програма, която ако вие постоянствате и ги пиете по определен начин, тези продукти са способни да направят пълен рестарт на вашия метаболизъм. Тук засягаме 3 основни стълба на здравето: клетъчен, чернодробен и чревен метаболизъм, като цената на тези продукти за 3 месеца е 1167 лева и бързам да уточня, че те могат да бъдат купени на изплащане, т.е. вие може да си ги разсрочите. Оттам вече отиваме на следващия бизнес пакет, който е Body Mission, също 3-месечен пакет, като тук има храна. Има храна, супи, шейкове, мюсли, протеини, минерали, микроелементи, чай за отслабване, като човек, приемайки тези продукти по определен начин, отслабва по здравословен начин, като снабдява организма си всичко необходимо, от което има нужда. Цената е 1398 лева. Той също може да бъде закупен на изплащане. Оттам насетне отиваме към следващия бизнес пакет, който е SiteGuard Pro. Това е уред, в който се използва в домашни условия, анти-ейдж уред, като в него има 4 приставки за почистване на лицето, вкарва съставки с ултразвук в дълбочина в кожата, прави пилинг, прави антицелулитен масаж. Общо взето жените са луди по този уред. Може да, ако имате нужда от повече информация, може да ми пишете, ще ви разкажа подробно за него. И освен самия уред, вътре има и продуктите, които са кремове, има злато с коприна, с диаманти и платината. Всъщност се казах, това е крема, който е за мъжката кожа. Оттам насетне отиваме по-надолу с два комбинирани пакета, които са с алоеви продукти, като тук имаме 3 бутилки алоe вера и някъде около 15 продукта за лична хигиена, което е от серията с алоe вера. Много продукти са и струват 414 лева, като разликата между тях двата е, че алоето в първия пакет е с мед, а във втория е с праскова. Всеки може да избере това, което му харесва. Като независимо кой пакет си изберете, този или този, или пък този, само срещу 50 лева
може да си допълните и ето този пакет, който се нарича Бизнес Старт, който вътре в него са вкарани всички бизнес материали. Каталози, брошури, ценоразписи, информация за концепцията за автомобили, плюс тези 4 продукта, които ние от EOR наричаме аптечка, защото те лекуват рани и са супер помощник за всяко едно домакинство, всяко едно семейство. Аз препоръчвам всеки да притежава тези 4 продукта в къщи. Оттам насетне, след като сте си избрали някои от тези пакети, които обясних току-що, тук има нещо препоръчително, но не задължително. Вие може само срещу 47 лева и 70 стотинки да си закупите тези 4 продукта, които са витамини от 21 плода и зеленчука. Те могат да се ползват както от малки, така и от големи. Има един дамски парфюм, има една пяна за почистване на лице и една паста за зъби с алоe вера. Цената само сега е 50%. И тук в тази бланка EOR ни напомня за програмата Fast Track, за тези от вас, които искат да печелят доходи, че ако след като стартирате в рамките на първите 3 пълни месеца от вашата регистрация, вие може да постигнете, може да влезнете в програмата Fast Track, първото ниво младши менеджер, което ви гарантира сигурен доход от 600 лева. Оттам насетне 2200 и тук вече говорим за много сериозни суми. Програмата продължава в Business Track, където сумите стават много големи, много сериозни, но нека да започнем първо от тук, от 600 лева. Така че надявам се да съм дал малко по-подробно информация за това как се стартира и как може да започнете. Ако имате още въпроси относно комплектите, задавайте ми въпроси, пишете коментари, ще отговоря на всеки един от вас. Бъдете здрави и имайте хубав ден!